Изплува от облака бял, сребристият кръг на луната и край на простора отново видял, че с обич е пълна земята. Лунни лъчи в колко очи, капчица обич от вас заплъмтява. Лунни лъчи, колко очи бият от вашата прелест тогава. Александра Полежанова, дами и господа, която пее толкова красиво тази песен, която са запяли всички, когато са я чули за пръв път, веднага са я научили на китарите да я свират, но това е било не само защото песента е била много хубава, защото нейната оригинална изпълнителка Мими Николова имала един невероятно магичен глас. Нашата малка изненада за вас е, че ние имаме огромното удоволствие Мими Николова да бъде тук тази вечер и ние ще я поканим на нашата сцена да продължи тази песен. Мими Николова, оригиналната изпълнителка на това невероятно любовно откровение. Много сте тихи! Мими Николова! Той приказка сякаш сънува, че има безкрайно красиви неща. Когато луната изплува, лунни лъчи, колко очи, капчица обич от вас заплъмтява. Лунни лъчи, колко очи бият от вашата прелест тогава. И тъжния вечер дори не те когато луната
Жамова. Мими Николова, един талант, голям млад талант. Голям бъдещ. Аз между другото дочух, че тя е написала една песен за тебе, нали? Да. Али. Има филм за Мими Николова. Скоро ще излезе. И едната, всъщност главната песен е написана от Али, нали? Да, песента се казва Признание, включена е във филма. Много благодариме на Али, много благодариме на Мими. Искате ли Мими да изпее още една песен? Това е песента за нейните сини очи.